Ами ако един демон не иска да унищожи тялото, а ума? Днес ще си говорим точно за такова едно същество – Данталион. Една наистина уникална и, честно казано, доста обезпокоителна фигура от древните предания. Когато си представим демон, обикновенно в съзнанието ни изниква образ на огън и ярост, нали? Една такава природна стихия, която носи война, болести и смърт, заплаха, която може да се види и, поне на теория, да се отблъсне. Но какво да кажем за заплахите, които не се виждат? Онези, които не остават белези по кожата, а пренаписват най-съкровенните ни мисли. Ето те са истински опасните. И точно тук е царството на Данталион. Демон, чиято сила не се измерва в срутени сгради, а в пренаписани съзнания. Наричат го херцогът на мислите. И то е, едно доста смущаващо присъствие. Не е просто едно същество, а сякаш е колекция, легион от лица. И този му вид съвсем не е случайен. Той всъщност разкрива самата същност на неговата сила. И знаете ли, тези описания не са просто някакви измислици. Те идват от древни окултни текстове, известни като гримуари, нещо като наръчници по магия. Един от най-прочутите е Арс Гоетия от 17 век, който каталогизира и описва Данталион в доста големи детайли. В адската иерархия рангът означава сила, а Данталион е велик херцог. Според текстовете той командва не по-малко от 36 легиона духове. Само си го представете – цяла армия на негово разположение. Това го прави един от най-влиятелните демони, описвани някога. Но не само силата му го прави толкова страховит. Неговият физически облик е може би най-тревожната му характеристика. Забележителното е колко последователен е образът му през вековете. Няма значение кой е художникът или от кой ръкопис е, един детайл винаги остава постоянен. Данталион се определя от множеството лица, които го изграждат. И тук е ключът. Това не са маски. Всяко лице, било то мъжко, женско, старо или младо, е заловено съзнание. Цял един ум, с всичките му спомени, желания и страхове. Данталион не носи лица, той носи хора. Един цитат от текстовете улавя тази ужасяваща идея перфектно. Той носи мислите на всички хора, които някога са го призовавали, и на много, които дори не знаят името му. Той не е просто четец на мисли, той е жив архив на съзнания. И целият този ужасяващ облик е пряко свързан с истинската му сила. Тук не става въпрос просто да знаеш какво мисли някой. Става въпрос да можеш да промениш това, което мисли. Представете си го така. Четенето на мисли е като да четеш книга. Просто пасивно наблюдение. Силата на Данталион е да можеш да пренапишеш книгата, докато тя бива четена. Това е активна манипулация, а не просто наблюдение. И процесът му е изключително коварен. Той може да накара някого да се влюби в своя враг, да превърне предадеността в дълбока омраза, да извади наяве най-мрачните тайни и най-ужасяващото от всичко – да принуди човек да действа против собствената си воля, докато е напълно убеден, че прави собствен избор. Ето защо маговете от миналото не са го викали за съкровища. Не, викали са го за върховното оръжие, контрол над умовете на другите, за да спечелят любов, да посеят раздор или да унищожат някой съперник отвътре. Разбира се, общуването с такова същество си има своята смразяваща цена. Цената е самият разум. Легендите разказват, че тези, които са общували с Данталион, започват да чуват гласове, но не отвън. Това са ехото на безбройните умове, които демонът носи, и те започват да се просмукват в съзнанието на призоваващия. Границата между аз и те напълно се заличава. Един текст го казва най-добре. Той не взима душата, той взима представата за себе си. Крайната цена не е проклятие, а пълното изтриване на идентичността. Човек просто престава да знае кой е. Но какво, ако тази история изобщо не е за демон? А ако всъщност е метафора за нещо много по-близко до нас? Какво ако Данталион не е външна същност, а архетип? Един символ на част от човешката психика, която всеки от нас носи в себе си. От тази гледна точка Данталион се превръща в огледало. Той е олицетворение на нашия вътрешен хаос, на множеството противоречиви гласове в ума ни.
Лицето на желанието, лицето на страха, лицето на любовта, лицето на омразата, всички те борещи се за контрол. Този вътрешен демон, ако щете, не се появява с гръм и мълнии. Той се проявява тихо в моменти на емоционална слабост, когато защитите на ума са свалени. Точно тогава, когато човек е разкъсван от съмнения и вътрешен конфликт. И така, историята за Данталион ни оставя с един въпрос, насочен не навън, а навътре. Може би истинският ужас не е в демоните от старите книги, а в способността да се изправим пред всички лица на собствения си ум.